Представете си, че някое анимационно студио прави филм толкова добър, че критиците го наричат шедьовър. После същото студио прави едно абсолютно говно. И тук не говорим за някое малко инди студио, тук говорим за гигантите, които виждаме абсолютно навсякъде в кината. Днес, използвайки рейтингите от IMDb и Rotten Tomatoes, ще разгледаме най-добрите и най-лошите филми на студията, които изредих. Кой е върхът и кой е дъното, сега ще разберем. Анимационните студия не са просто фабрики за детски филми. Те са тертип, те са марка. Когато примерно видиш логото на Pixar, ти знаеш, че трябва да гледаш нещо хубаво, нещо, което ще те грабне и нещо, което реално си заслужава парите. Но и хората са го казали най-правилно. Човек не трябва да има очаквания. Сравнително често точно тези студия се провалят. И то доста епично. Нека започнем с Pixar, едно от моите любими студия. Стабилно студио, което служи до някаква степен и като интервал за останалите студия, така да го кажем. Техният връх, естествено, че е WALL-E. 8,4 в IMDb и 95% в Rotten Tomatoes. Всички знаем историята на WALL-E. Може би не, всъщност това е моя най-любим филм по принцип, анимационен, както предполагам и на много други хора. И има защо. Лично според мен е абсолютно заслужена позиция. До него естествено застават Коко, Up, Toy Story, Търсенето на Немо. Всеки един от тях е с над 96% в Rotten Tomatoes и след такава поредица просто ще е срамно да издадеш един буклук за зрителя. Но ето, че е факт. Появява се Колите 2. В смисъл, въпреки че на мен лично ми хареса като филм, беше супер интересен, рейтингът си казва другото, но лично според мен и точно за това не трябва да слушаме критиците. 37% в Rotten Tomatoes и единственият де-факто Rotten филм в цялата история на студиото. Но отново казвам, реално беше доста интересна идея да видим нещо малко по-различно от самия свят на колите, но какво такова. Но и една много хубава приказка, която също казват хората, е, че дъното има и мазе. В мазето се намира Lightyear. Един филм, който аз не съм гледал, не възнамерявам и да гледам. И всъщност това е най-ниският за момента филм на Pixar, който е излизал. И от това, което виждам като откази в социалните мрежи от него, абсолютно заслужено ниска позиция, абсолютен лично според мен е недобре направен продукт, ако мога така да го нарека. Но въпреки това, ако погледнем по-така от светлата страна, да го кажем, дори най-лошите филми на Pixar не са най-лошите филми някога. Стават ли за гледане? Стават. Просто в случая, като говорим за Pixar, когато кажеш, че един техен филм е окей, приемлив, това просто си звучи като един провал за самото студио. Дойде време за изполинът Disney Animation Studios. Най-старото студио, което имаме всъщност в тази кратка класация. Когато си студио на повече от 100 години, определено трябва да имаш върхове и спадове. Няма как. Техният абсолютен рекорд е Пинокио, но не гей версията. Father, when can I leave to be on my own? I've got the whole world to see. А филмът от 1940 година. 100% в Rotten Tomatoes, след това идва Зоотопия, Красавицата из Вяра и, разбира се, може би най-голямата класика на Дисни, Цар Лъв. Няма какво да спориме в случая. Но има и такива филми, които просто историята иска да забрави. Като отново влизаме в франчайза на колите, като този път ще си говорим за самолетчетата. Planes, Fire and Rescue. 27% на Rotten Tomatoes, като единствената идея на този филм е дори не е да разшири самата вселена на колите, а просто един тъп money grab. Но това е. Излязло е вече, не може да го коментираме. И ако сега ви питам, по принцип, кое е най-лошото действие, което сте извършвали през живота си? Аз мога да ви кажа в случая на Дисни какво е. Когато правиш годишнина, 100 годишнина на студиото, което е в основата на всички западни анимации, трябва да почетеш цялата тази работа по един подобаващ начин, а не като изкараш филма Wish от 2023 година. Най-ниско рейтвания филм на Дисни някога.
Даже имаше и спекулации, че сценарий е писан с AI. Не мога да съм сигурен за това, не съм се ровил чак толкова много, но имаше такива спекулации. Но както казах и по-рано, върхове и спадове. Всички знаем за Малката русалка, отново Красавицата и Звяра Цар Лъв, прекрасни филми, но понякога просто трябва да има и лоши неща. Сега ще видим дали ще има нещо добро. Предполагам не, но времето ще покаже. DreamWorks е студиото построено като контра и алтернатива на Disney. Все пак то е основано от хора точно напуснали Disney. С цел да направят нещо по-дръзко, по-непредсказуемо и понякога го постигат. Абсолютен факт. Как да си дресираш дракон? 99% в Rotten Tomatoes. После идва Шрек с 88%, Кунг Фу Панда, Котаракът Чизми. Но и точно това експериментално движение е виновен и за филми като Shark Tales, който аз между другото не съм го гледал, но пише, че 36% в Rotten Tomatoes. Дори не съм го и чувал между другото и най-вероятно има причина защо. Интересното в случая е, че един мой много любим филм, Шрек 4, е с 58% в сайта, което не е окей, при положение, че лично за мен Шрек 4 е един от най-добрите Шрекове. Но това е хубавата страна на DreamWorks. Абсолютната непредсказуемост. Могат да излязат с нещо гениално и нещо посредствено в рамките на същата година. За пример ви давам веднага B-Movie, абсолютен гаден филм, няма какво да си говорим, 51%. После правят The Wild Robot, 98%, който аз още не съм гледал, но като трейлери, като отзиви чувам, че може би най-добрият нов филм на DreamWorks. Просто не знаеш какво ще се случи, ако отидеш да гледаш някакъв DreamWorks филм. И същевременно това е тяхно проклятие, но и там се крие чара. Студио Ghibli в случая е най-различното студио, което ще разгледаме днеска, просто защото е от другата страна на света и в същевременно гъз до гъз с американските студия. И каквото и да си говориме, до ден днешен не мисля, че има друго студио, което може да достигне Студио Ghibli от страна на качество и всеобща красота, ако мога така да го опиша. Но нека цифрите говорят. Spirit Away 97%. Академична награда за най-добър анимационен филм. Grave of the Fireflies. Абсолютен антивоенен шедьовър. И много тежък филм, между другото, препоръчвам ви го, но не е за семейна вечер. Принцеса Мононоке. Абсолютна класика. Изгледах го преди една година горе-долу и нямам какво да кажа, освен че е един от най-яките филми, които съм гледал. Howl's Moving Castle, Моят съсед Тоторо, всеки един от тях е автентичен, всеки един от тях е различен и всеки един от тях има една такава частица живот, ако мога така да го кажа. Но за съжаление, колкото и добър да си, цифрите не прощават на никой. Tales from Earthsea е филм от 2006 година, направен от Горо Миязаки, който е всъщност синът на основателя Хаяо Миязаки. Брей, този път го казах като хората. И въпреки това е с 37% в Rotten Tomatoes и естествено е единственият такъв ротен филм в историята на Студио Ghibli. Като дори самия Хаяо признава, че не харесва работата на синът си, но пък за сметка на това после идва Earwig and the Witch, единственият CGI филм на Ghibli, който сам по себе си, спрямо цифрите, не е супер лош, очевидно, но когато цялата ти история е основана на 2D анимация и ти изведнъж да вкараш CGI, просто не е окей. Но и въпреки това, лошите филми на Ghibli са просто лоши спрямо техния собствен вътрешен стандарт и определено пак надминават много студия, включително и големите. И сега да стигнем до Illumination. Студиото, което е може би най-странното всъщност от всичките до сега. Защото то е много така парадоксално. То просто не трябва да е успешно, но някак си е. Имаме Аз проклетникът от 2010 година. 81% в Rotten Tomatoes, абсолютна класика, но
После идва Аз проклетника 2 с 74%. Чудесно, работата върви. И после идват Миньоните. 55% в Rotten Tomatoes. Критиците казват, че Миньоните са успешни само като второстепенни персонажи. Като главни герои не ги издържат и 90 минути. Но пък децата обичат Миньоните. Тях не ги интересуват цифрите. Но пък Illumination имат и други успехи. Не сме свършили до тук. Super Mario Bros. Има 59% от критиците, но 95% от публиката. И всъщност тук е ключовото за Illumination. Те правят ефтини филми с максимална привлекателност за деца. И чисто финансово работи. И то зашеметително. Изкарват ли пари? Изкарват. Работи ли? Работи. Просто тук вече идва въпроса дали трябва да се гледат подобен тип филми, които просто са направени с цел да взимат пари. Та това ще е всичко от това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за канала и ще се видим в следващото видео.